Над Черноморието облачността ще е променлива. Ще духа умерен североизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 16 и 25 градуса. На морската вода между 20 и 22. Вълнението на морето 2-3 бала. Във вторник облачността ще е променлива. Ще духа умерен североизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 17 и 25 градуса. На морската вода между 20 и 22. Вълнението на морето 3-4 бала.